градът му потъва. Градът е бил построен на същото място и го постига същата съдба, каквато постига селището Елените. Потъва. Лека по лека, построен в... Елените са били построени върху някакво мочурище. За това се случи цялата тази трагедия. По същия начин градът на Рамзес също е бил построен върху такава почва. И лека по лека целият град с всички сгради, всички храмове просто изчезва под земята. Какво прави Псусенес? Знаейки, че на това място се намира град, построен от Рамзес, той започва да го изважда. Естествено, това не става за 1-2 години, но лека по лека и пренася всичко построено от фараона Рамзес II, пренася го в град Танис. И затова много учените често мислят, че град Танис, това всъщност е град, който е построил Рамзес II, но с това доброто си дело Псусенес влиза в историята. Неговото съкровище е сребърно, което се смята даже за по-скъпо, отколкото съкровището на фараон. Но то все още се намира в музея на площад Тахрир и затова, за съжаление, няма как да го видите, но това са 2 гробници, които не са били разграбени през всичките тези хилядолетия. Защото още в древните времена гробниците вече са били разграбвани и цялото богатство е било изнесено. И утре просто като видите цялото съкровище на Тутанкамон, може да си представите, ако в гробницата на един никому неизвестен, с нищо не се е прочул фараон е било намерено толкова много злато и толкова много съкровища. Представете си какво е било в гробниците на Тутмос I, на Рамзес II, на фараоните, на Ехнатон, бащата на Тутанкамон, фараони, имената на които влизат в история, някои с добри дела, някои с не много, но за тях ще говорим утре. Мисля, че днес вече се изморихте от многото информация, от многото обикаляне, така че ще ви оставя малко на спокойствие. Мълквам, а ние пристигнахме в ресторанта. Сега това, което ще ви помоля да направите, първо ще ни покажат места, нашите маси, на които ще бъдем настанени. Заемете първо местата, защото искате